И така, здравейте хора, това е първият епизод на училище. Аз съм учителя Хирбрайн. И така. Отивам в училище и така. Ще ви... Така. Може някой да го наричат нощно училище. Така. Един момент. Така. Квадратията. Така. Това е на 15-ката. Да, туалетна сега. Така, да гледаме училището. Тук е за първи път. Така, ще имам един ученик в час. Ето часа тук. Тук се намира. Ето тук е входната врата. И точно отстрани е часа. Ще покажа горния етаж, докато ученика ми влезе в час. Няма да съм много, защото няма как да я побера повече в сървъра. Така. Ще бъда само аз и моите приятелски. Това е явно терасата отгоре. Така. И сега да отиваме в час, че часа започва. Вижте, че е ден. Така. Аз съм Хирбрайн все пак. Ще направя както истински Хирбрайн би направя. Ще ми дам напряко. Няма кой да ръка стълбите. Така. И така. Часа още празен. Тук са шкафчета. Тук са шкафчета на учениците, където още няма нищо. Много така. Вижте, един ученик. Здравей, ела да ти покажа часа. Ето, хайде, насам. Влизаш. И така, ето. Сам, така. Не ми отиди на мястото. Така. Така. Днес е първият учебен ден. Така започва в училището. Така, аз съм Хирбрайн, вашия учител. Днес е първия учебен ден. Сега ще ти дам учебника. Имаш два учебници по математика и по български. По-скоро един е по български, а другия е по просто една книга. Ще я разбереш. Утре пак може да дойдеш. Ела сега да намерим къде да преспиш. Чакай да учителя. Добре. Тук има някаква входна врата. Защото още не знам и аз училището. Добре да... Така. Горния етаж може да има нещо. Идвам учителя. Да. Определено има нещо. Май тук няма къде да преспиш. Гадост. Така че, то в час ще бъде. Никога не може да намеря дърво. Нощни някаква библиотека. Хайде, се приключва. И може да по-нагоре на етаж. Да, знам. Може там да има нещо. Добре. Явно... не, това е терасата. Извинете хора, така. Вече почна да влизам в училището. Сега ще заведа така. Почна да спирам да говоря. И така. Хайде. Ела насам. Няма да преспим явно. Ела да излезем от училището, може да... Така. И човек... Хора. Един сървър не успяха да измислят като хората. Как нещо изхвата. Видял, този изхвата. Не те познаем, нищо. Да. Там има някаква вода. Да, тук се излиза. Оха, има басейн. Значи сега ще е урок по плуване. Идва! Това е любимия ми урок. Така. Къде е сега ученико? Чакайте. Къде отидохте? Тук съм. Уфейках? Качи се за начинаещите тук. На рампа 1. Добре. Ето тук е рампа 1. О, тук.
Първото коридорче. Така. Аз ще пълвам коридор 2. Точно за теб. Така. Коридор 1 е най-важното. Надупва се и първо поглед. Така. Кликни и се огледай. Готов? Скачаш във водата. Сега. Кучешката. Изчакай. Изкачваш. Така. Пълваш кучешката. Така. Спокойно, аз съм тук да те спася, ако има нещо. Така, давай. Давай, бързо, а така. Давай. Опа, бързо. Ела не сам, а така. Така, ела сега да ти покажа нещо. Може да скача отгоре? Висок скок, ела. И си за този скок. Това е моето училище. Хайде де. Когато почнеш да плуваш във втори коридор, може да ти позволя от отгоре. Добре, гледайте. Един момент. Аз плюхнах вече. Ами качи се пак на скока да види, да ти пиша оценка. Аз ще съм ето тук и ще гледам. Давай. Идвам. Това е точно ще видя. Опа, падам. Падам. Така. Училището е бая голямо. Той вече няма да училище. Гледате ли ме? Давай. Скачам. От рампата ли скочи? Да. Добре, сега е мой ред. Така, сега плуваш кучешката, плува потопено. Опитай да плуваш потопено. Не питам. Ето така. Добре. Ето, плувам. Аз плувам стил делфин. Ти? Така ще потонеш. Гледай. Така. Искам да скоча от високо. Така, хайде, ще се върши. Получаваш шестица. Така, ела да намерим где да Изчакайте. престоиш. Така, физическо, идеално. Не мисля си кой да изходи на училище. Така. Идеално. Аз трябва да си посея дърво. Идвам. Окей, аз отивам за малко отвън, си посея едно дърво. Друг ден ще отида да го видя, защото няма да изтърпа без дърва. Може да има някаква... Това с какво? Това с какво? Не знам, някакъв килим. Така, хора, съжалявам, че още не съм... В този епизод ще е по-добре, докато свикнем. Сега ще ни е трудно. Ученик, хайде. Така, май няма къде да преспим. Май да се откажем. Има ли по-долен етаж? Да, има. Хайде надолу няма. Долу. Сега да меним външната врата. Не туалетна. Не час. Не туалет. Не мъжка туалетна. Не стълби. Така, излизаме. Така. И май това е цялото училище, като гледам. Бая се малко. Тук сега не е училище. Ето тук пише някакви работи. Дрън. Няма въобще да ги чета. Много други да чета. Аз няма да ги чета. Аз се занимавам 59. Не мога сега да кажа хората, иначе после часът ще продължи. Явно е по-предпочитано, ще посея дървото. Това скоро да поръча. Хайде да влизаме. Така. Явно няма къде да спим. Така че трябва да бахтеем овци. Но това няма да е в час и когато снимаме филм. Сега влизаме в другия клас, който е на втория етаж. Дано ученика ми вече да е там. Така. Бързо, че ще закъсня и аз.
Ще мина на втория етаж. И ще я чакам за часа. Да, това. Аз бърках май стаята за часа. Я да видя какво беше това. Факта къде отива. Кой беше този час? Да. Така. Не бяха стълби. Така, аз сега отивам в другия час, 9 часа. Хей, ти, бързо в час. Идваш ли? Къде? В часа. По компютри. Хайде, избери си компютър. Какво стана? Да. Така. И така, хайде слезе. Така, искам да сега ще работим в Paint. Давайте, работете, докато аз си правя нещо много. Хайде, работи. Така. И сега, може би с този час може да приключа епизода, защото не съм сигурен колко огромен епизод да правя. Така. Да видя какво направя. Добре, имаше си цел. Хайде сега. Може да си работиш. Можеш друга целка. Бай. Да си игра покер. Да видим, работи ли? И работи. Хайде, вижте как работи, бе, вижте. Вижте как работи. Здраво се труди. Шестица. Хайде сега да се върна към покера. Ей, загубих си парите. Оф, тъп покер. Я ви по-работещи. Часа свършили. Да видим. Дай си бележника. Ето. Къде сте? Ето ми. Както аз си нося два дневника, ти си трябва да си носиш бележника и тефтера. Така. Така, да. И така. Ще си получиш бележника в другия час. А кой е другия час? Еми. Защо викалете така? Така. Чакайте ме. На горния етаж. Папа, забравих, че горният етаж е малко сложен. На долния етаж е, извинявай. Въпреки, че долният етаж е малко опасен през нощта. Какво се господин? Сега ще получиш бележника и тефтера. Добре. Заповядай. Как мисля, ще тази класна стая да се напълни. Край хората, това е епизод. Чао!